Задно рамо от седеж с махове назад. Едно от малките упражнения, в което се задейства задното рамо, е махове с гири от седеж наклон. Хубавото на това упражнение е, че може да се изпълнява от хора, които имат проблеми и болки в кръста – радикулит, протрузия, херния и други заболявания. Тук практически няма никакво натоварване в гръбначният отдел. Това упражнение е изолирано и работи само задно рамо. Изходно положение. Краката поставяме максимално напред. Гърдите поставяме на колената. Сядаме на края на лежанката. Гирите допираме под краката една до друга. И започваме движението, като движим лактите нагоре. Във връхната фаза задното ни рамо е максимално съкратено, а в долната фаза максимално разтегнато. Така ние обезпечаваме максималната амплитуда на това упражнение, съответно неговата ефективност максимално се увеличава. Издишаме на усилието. Трябва да чувствате парене в задно рамо. Замахваме малко по-силно и малко по-бавно отпускаме надолу. Хубавото в това упражнение е също така, че в негативните повторения тук ще ни помогне да нарасне нашата сила.